Скоро гради ще видим дали ще почнем за по математика. Абе, аз потърсих баба Грани навсякъде, тяга няма. Толкова чува, че няма да ми трябва. Падай. И това какво да го правя? Скоша бе. Че бия тази птица. Сега, да не ми е злото някаква храна за птици. Дай да видя. Аз какво ще го правя това? Да просто стои. Ще трябва да го изрежа. Как ще се върна след малко ти учи до магазина. Добре, щом си на магазина, добре. Това ще ти е подаръка. Сега да намеря нещо. 5 дни. Какви 5 дни? Дай да видя тук колко и как. Чакай, там ми трябва едно нещо. Искам дивана си да се спука. Ще гледай какъв мръсен. Сега отивам да скачам тук в прозореца. Имаше един хакър. И сега съм вече тук. Дай да видя какво дава тук. Завърти го, завърти го. Да. Една музика. Чук. Точно това ще да ми трябва за една стая. Гледайте се. И баба Грани ми е платила отвирки, които аз не ги искам. Това ми е книгата по математика. Аз имах петица и баба Грани ми каза, ако получиш петица, ще ме удари с бухалката един. Затова трябва да го скрия това домашно. Да не отвори там да види. Да не отиде да види там, дето. Такова. Това баба Грани е била бебе. Ама тук колко клещи ще има? Тук не мога да влезна, трябва ми едно такова да го сложа. Сега мина. Тук е старото колело на баба Грани, което сега да е. Бабо! Сега да е, бабо, защо ме заключи? Тая ваза как да го взима се? Сега завинаги ще трябва да стоя тук.
Тъмно да има нещо тук за ядене, че много съм гладен. Ето ми го учебника по български език. Дай ще го прибера и тук. Той шкафа на баба Грани, когато не иска работа да ги слага там. И аз защо не искам български. Само една диня ли ти? Само по 2 лева ли имаш за тази диня? Дай да го разрежа тази диня, да го ям по-лесно. Че ти нямаш нож. И използваше тази машина. Винаги. И той няма. Трябва, ще го взема. Ще го взема, когато бабо, къде си? Пак ли се до магазина? Вече 2 дни нямаше. Аз те чакам да се прибереш да видя какво си ми взела за ядене. Че аз съм много гладен. Та цверка е за тук, да знам. Но тази картина защо винаги е там? Нокийката на баба Грани, дай да го щупя. Това е това iPhone, тия дето. iPhone 1. И дай щупя. Ти колко пари се дава за тази боксова круша? Искам да се щупиш. Явно не иска да се щупиш. Абе, баба, защо си ми навила аларма? Да лягам в 5 часа ли? Спрей. Ще боя да съм там, където идваш. Аз като знам, че минаваш всеки път е от тук. Не да можеш да се спънеш. Без резерва ще ти сложи това да се спънеш. И това е.